2,000 years later. Говори. Кажи ни началника. То снима. Какво ти искаш да кажеш? Боже мой! Значи така, предния път бяхме в Стария град на Лимасол, за да покажем замъка на Лимасол и забравихме, ядахме и се прибрахме, затова сега пак се върнахме да снимаме наново. И така, сега ще ви покажем замъка. Дръж малко, Джордж. Ай, моята работа. Този път съм се подготвила малко повече. Джони, къде си? Оф кадър. Така, сега да поразкажа. Местоположение в сърцето на Стария град до старото пристанище. Историята през 21 век от 21 век, боже какво говоря, от 19 век върху останките от ранното християнска базилика и византийски паметници. Традиция тук през 1191 година крал Ричард Лъвското сърце ще се жени за Беренгария Наварска и я коронясва за кралица на Англия. Архитектура. Сегашният вид на замъка датира около 1590, когато османците го възстановяват и укрепяват. Подземието и първия етаж са използвани като за затвори до 1950. Мисля, че може да го кажеш, когато стигаме на първия етаж. Ами добре, и така става по принцип, но... Ти ще е по-интересно. Не влияеш. Моля те. Окей. И така, тук може да видите колко много заведения има до Касала. Аз явно само до замъците му привличат заведенията, основно. Така, огледахме Касала от всичките му страни, май е време да влезем вътре. Аз обърках малко пътя, но нищо. Почвам да бегам, бате. Къде ще бегаш, ела тука? Тук няма някакво 200 годишно дърво, Джордж. Тук е малко и защо сгодила. Това определено не знам какво е. После ще дойдем тук. Не се държа. Моля те. Къде? После нали ще се върнем там, бе, Йорко? Първо вътре. О, Боже! Дай микрофона на Мини. Заповядай. Хело! А те идваш ли? It is like green. Между другото някъде бях прочела, че има и музей в замъка. Сега ние вече пристъпваме в замъка. Да. Сега си закупихме билетите и влизаме. Чакай да мине камерджията. Камерджията се вижда баща ми. Знам, че баща ти камерджията. Спомням се. О, вау, това е музея. Мисля, че тук тази част се е ползвали за затвор. Да. Spooky skeletons. Там е забранено да се качим. Сигурно там е интересната част. Ето ги и килиите на затворниците.
Някакви скелети има. Рапи? Там не отивам аз. Защо? Не ти харесва малко. Ага. Ти ми изпреваш. Добре, дай ми ръка, идвам. О, чакай, не, аз не искам. Хайде, аз ще съм с теб. Добре. Цели. Ну, хайде. Какво да ги гледаме? Ай-яй-яй. Избягах без микрофона. Не. Там дойдох. Да. Само е последното такова. Така, това е последния етаж от замъка. Може да напокажеш нас, нали? Това е последния етаж от замъка и има занесе на тамплиерите, на викинги, всички, които са минали от тук. I don't know, но не бараме. Тук всичко е изключително скъпо. Това е нещо френско. Това е от, може би, ония крал, дето коронясал кралицата. Ли? Какво беше там? Там да не можеш да качиш. Ами мисля да не пълнеш. Леко са се пробвали да се крият с злополя, това после се крият. Може да, не знам. Място с светилниците седи за свещите. Окей. Да, нали от тук почва част от християнство. Това част е за Хайде вече надолу. Що? Ами приключихме, ние ще останем горе. Ако се. Че са много музейски. We are going in danger. Харесва Добре си бяхме там горе, може просто да излезем там. Не назад. Аз съм крия. Ами не знам, ама ние ще мислим по стария път. Аз се уморих вече. И мислиш, че аз не съм. И мислиш, че последствие да получи. Ами плюс това, че... Да? Окей.
Ко? Главата ми ме боли вече. Твоите репортери са уморени. И така, значи, в интернет не можах да намеря много информация, докато разглеждаха покрива, аз отново бях на един от етажите и прочетох малко. Този замък съществува още от 7 век. През 13 век става византийски. Го завземат. Това го знаем. Обаче, Да, нали, трябва да разкажем малко. пита го. Е така, съществува доста отдавна този век, доста хора са минали от тук, доста византийци, французи и така нататък. Може малко е хубаво. Не знам френски, Джордж. Но не Седиш. така. Наистина си заслужава да дойдеш да го посетиш, билетите не са скъпи. Аз го казах това. Каза ли го вече? Наистина си заслужава, много е приятно да научиш нещо различно за страната, в която живееш и изобщо за която и да е страна, да научиш малко история, е много приятно. Особено ако си като Джордж, който е фен на История. Аз съм Джордж. И абонирайте се за канала ни. И секнете камбанката. Благодарим ви!